Здравейте, днес ще играем на Age of Empires. И ние сме Clipskins, ако това зареди. Clipskins, да. Заредино се управлява от тук. Аз съм Ники и съм новото попълнение на Clipskins. Во, виж животно! Искам да някак да го убия. Вижте го, хайде да падали. Не иска да го убият. Ако обичаш, дръж, Марти. Не се прави с животното. Ето сега ще видите как са Играят с животно. Ето вижте. С животно. Ако виждате нещо. Виждате. Виждате. Виждате ли това тук мърдането? Да, това мърдащото. Няколко праси, нали така? И удрете с така. И почва да го трепе. Трябва да пипнем настройките, защото не ма кефът. И какво не та кефи настройките? Ето виждате сега идва един стрелец. Това не е стрелеца, не е такъв човек с копия. Сега той ще го разкатая. Каква голяма борба. Стрелецът е нападнат и му взима и му взима доста демидж. Прасето уби човек. Това е невярно. Много лошо. Защото ми беше единствения, който може да убива. Да. Вижте, аз вече задобрявам с ума, бе. Построи някаква сграда, бе, бате. Бате, аз ще кажа на тебе, бе. Охо, какво това, бе? Второ ли такова? Пристанище. Ой, пристанище, право. Ще има ли корабчета? Ще има. Ти снима екрана, не битието. Битие. Сега, ако се чудите къде сме, ние сме ся от тях. И после ще му покажа една много забезлителна игра. Assassin's Creed. Age of Empires. Това е она. Такова. Пристанището се построи. И сега цъкате върху пристанището. Това е риболовен кораб. Виж. Покажи. Четете ли го? Аз ще го прочета. Building Fishings. Значи това май е за кораби, дето ловят риба. Това е за кораби, които ловят риба. Вижте, бе, аз от 2 минути играя. Играта съм много добър. Да. Марти, дръж. Тази игра ще ми стане любопитна. Вижте, цъкате върху кораба и цъкате тук, къде мърдат рибите. Аре, бе, то не иска да тръгва. Така. Вай! Ето това се казва мощен кораб. Нещо време корабите на лед са такива. Ако виждате тази светкавица... Много по-бавни. Мисля така. Това ще бъде от нас за сега. За сега. Това ще бъде поредица, помнете го. И това беше от нас. Довиждане.